Все повече работодатели у нас се затрудняват при назначаването на нови служители. Това показва международно изследване. Повече от 45% от кандидатите нямат нужната квалификация, а една десета очакват по-висока заплата. Най-търсени са не инженерите, както беше досега, а хората с тясна специалност – електротехници, зидари, дърводелци и водопроводчици. Повече за това какви са причините за тази ситуация и как тя да бъде разрешена, вижте в следващия репортаж. Работодателите не само са съгласни с резултатите от проучването, но и смятат, че то потвърждава стара тенденция, която се задълбочава. Много отдавна поставихме въпроса за това, че липсват квалифицирани работници, специалисти с средно професионално образование в някъде около 190 професии, специалности. Затруднение с кадрите изпитват 62%. В много случаи обаче проблемът е още по-сериозен. Примерно Пловдивския район, където 90% от работодателите изпитват сериозни затруднения с намирането на подходяща квалифицирана работна сила. В една трета от случаите въобще липсват служители, при една трета те не притежават нужната квалификация, 13% нямат необходимите умения, а 11% искат по-висока заплата. Най-търсени са висококвалифицираните работници, машинните инженери, шофьорите, хората, работещи в сферата на храненето, лекарите и менеджерите. Една от мерките за спиране на изтичане на кадри е увеличение на заплатите. Наблюдаваме и тенденция на, как да кажа по-меко, кражба на кадри, headhunting. Просто взимане на кадри от едно предприятие към друго с увеличаване на възнаграждението. Например, в райони във вътрешността на страната, не само в София, възнаграждение на добри стругари вече достигани и надминават 2000 лева. Работодателите осигуряват обучение. По този начин се е решил проблема в сферата на информационните технологии, където в момента няма такъв глад за кадри. Друг стимул за привличане на по-добрите служители са и социалните пакети.